Високоолейновият Clearfield слънчогледов хибрид на Косат Семанс Кларика ще покаже потенциала си в много земеделски стопанства през тази година. Той е пластичен, адаптивен, с устойчивост на болести и най-важното – високодобивен. На хибрида Кларика през тази година залагат в земеделската кооперация напредък в ямболското село Роза. Тук ще разчитат на неговата устойчивост на засушаване, както и устойчивостта му на болестите фумопсис, склеротиния и мана. Хибрид с къса вегетация, 100-110 дни. Привличани също така и височината. Кмето е около 1,60 м. Освен това, четейки другите характеристики за големина на питта, за маслеността. Кооператорите се надяват заложеният хибрид Кларика бързо да преодолее неблагоприятните условия, тъй като се характеризира с висока пластичност и адаптивност. Освен това, той е с високо маслено съдържание – 49,2%. Препоръчителната му сеитбена норма е от 6500 до 7200 растения на декар. Ние почти винаги гледаме високите добиви, защото с цените трудно можем да се справим. Маслото в слънчогледа е на добро ниво, тяхното може би ще дойде ред да ни плащат и на масленост, това, което напълно не устроива. Времената се променят, технологиите, генетиката и добивите също. Когато изкарахме 160-70 кг добиви, бяхме много доволни. Това беше преди 20 години. Сега ние лично сме стигали до 370 кг добиви. И това между 250 и 350 кг, ако постигаме и при една нормална цена, доволно.